Сигурна съм, че поне веднъж сте си казвали как ми се иска да живея в къща. Омръзнали ви от тези кутийки и от градския шум? Днес ви представям идеалната възможност да сбъднете тази дълго отлагана мечта в реалност. Представяме ви къща с разгърната застроена площ от 172 квадратни метра. Първият етаж е разпределен в дневна с трапезария и кухня, спалня, баня с тоалетна, коридор с подстълбично пространство и стълби, отвеждащи ни до вторият етаж, който се състои от 3 спални, баня с тоалетна, дрешник и втори коридор. А локацията перфектна. Село Труд съчетава спокойствието на селския живот с удобството на бърз достъп до града. Наоколо ще откриете магазини, училище, както и редовен градски транспорт. А в центъра на град Пловдив се намира само на 10 минути път с кола.